Гъбарко. Приказка в рими от батко Сладко. Под един вековен бук, много надалеч от тук, расна гъбичка с кълпаче. Често виждах я да плаче. Сърдеше се тя, че всички имат си крака, ръчички, а пък тя седи горката, неподвижна в гората. Но защо ли не минава вече доктор Гата дява? Казват малките врабчета, че поставял той крачета. Гъбичката спря да плаче. Чу наблизо, че се грачи. На часа изви с нага и съгледа доктор Га. Докторът се приближи. Каза: „Гъбке, не тъжи!“ Сложи и крачета здрави и ръчички и постави. Пълобуи панталонки с презрамчици отклонки и като помисли малко, име даде и Гъбарко. После чантата затвори и усмихнат заговори: „Имаш си крака и вече стана истинско човече. Ще ти кажа, без да питаш, тъй напразно да не скиташ. Не кради и не лъжи, работи, а не лежи.“ Ала тези думи скромни наш Гъбарко не запомни. След минута полетя между храсти и цветя. Тънка мрежа в хръсталака паяка оплел и чака. Кой на нея ще се хване, кой ли жертва ще му стане? Пиеше му се кръвчица от комар или мушица, но до неговия храст спря Гъбарко наш след час. Как ще ида надалече? Паяжината му пречи и с палави крачета я разкъса на парчета. Паякът се разяри, грабна тънък прът дори, а Гъбарко взе да бяга, щом като видя тояга, и се спря едва когато стигна жабешкото блато. Зърна щъркил сред водата с фотоапарат в ръката, а на гладката тръстика жаба се върти и вика: „Снимай, докато сме двама, виж, наблизо други няма.“ Щъркът хвърли апарата, улови я за краката, после цяла я налапа и из блатото зацапа. Щъркът беше зъл и страшен. Бе Гъбарко поизплашен, но когато се свести, почна пак да пакости. Вече беше се стъмнило. Кацнал на дърво изгнило, бухалът безбрал мишлета от Балкани и полета. Учеха при него те как се пише и чете. Но Гъбарко замяука. Котарак пристигна тука. Мишките крака протягат, вмиг се впуснаха да бягат към тръстиката висока и прекъсна се урока. Сутринта настъпи хлад. Наш Гъбарко сети глад. Влезе в ресторант голям, викна: „Дайте ми да ям!“ Тук безплатна е храната за работници в гората. Никой теб не те познава, що работиш ти, дядява? „Аз работник съм, зидар, нося кофи пълни с вар.“ „Тъй ли? Тогас седни, от чорбата си хъпни.“ Тъй Гъбарко с измама яде колкото за двама. Но кълвачът за беда долетя и го видя. Скри се лъжлю в тревата, но заплете си краката. Те безсилни се извиха и без шум се отлепиха. А нещастникът в тревата плаче: „Да вървя не мога.“ Врачо каза: „Ей, сега ще повикам доктор Га.“ Докторът е тука вече. Той на помощ се притече.
Бързо чантата прерови, сложи пак крачета нови. Беше се ядосал много, на Габарко каза строго: който лъже за награда, като тебе ще пострада. И мушици, и зверчета гледат новите крачета. Доктор Га в гората стара, на Габарко все се кара. Гледай, всичките се чудят, те отиват да се трудят. Ти пък скиташ, сам видях, най-добре тръгни с тях. Ето, мравката добрата хвана гъбча за ръката, тръгна бързо и Калинка сбрала шарена дружинка. Там, где ручеят тече, сечко едър бор сече. Ей, Габарко наш, веднага спусна се да му помага. Неуморно с топора удря дънера на бора. Всички гледат с изненада, с грохот бора взе да пада. Стреснаха се пеперуди, даже Меца се пробуди. Чудят се, какво ли стана, че така кънти Балкана. След това задружно всички дялаха дъски, гредички и с работния си гост те сковаха хубав мост. Подир моста бързешком, виж, изграждат детски дом. Таралежите с жар мажат къщичката с вар. Труд кипи до късен здрач, Зайо-байо е готвач. Готви пресни зързавати, зеле, моркови, домати. Катеричката намери орех и се покатери и доволна на гърба метна пълната турба. Вижте, в детската градина сбра се цялата дружина. Сред играчки интересни учи приказки и песни. Тъй животните в гората си живеят като братя. В мирен труд текат им дните и са весели, честити. Наш Габарко се поправи и краката му са здрави. Доктор Га отново мина и край цъфнала капина спря Габарко и му рече: значи ти не лъжеш вече, даже си труда обикнал и с работата свикнал. За това венец в награда теб заслужено се пада.